Плаках, много плаках, плаках с истински крокодилски сълзи и плаках с истински крокодилски сълзи на щастие, когато четох това, което ще ти прочета в момента. Едно писмо, което ми изпратиха от мой прекрасен екип, едно писмо, книга, така го нарича самата му авторка, която толкова много ме разчувства и която исках и аз да кажа нещичко по тази тема, но за да може да те въвлека в това, за което ще ти разкажа малко по-късно, искам първо да чуеш писмото, книга, както го нарича неговата авторка, което прочетох и то толкова много ме трогна до сълзи на щастие. Здравей, Миленка! Имах нуждата да ти напиша благодарствено писмо, но в моя случай май ще трябва да е благодарствена книга. Моят път с Милена Голева. Когато се обърна назад, осъзнавам, че ти си ме прекарала през цялата палитра от емоционални състояния. Когато те открих в началото, гласът ти ми носеше успокоение. Беше, когато съпругът ми се изнесе преди 3 години. После така ме дразнеше, като ми обясняваше, че всичко е в моите ръце и аз съм отговорна за всичко, което ми се е случило до момента. Бях ти бясна. Ще ти цитирам малка част от вътрешния ми монолог тогава. Аз ли съм виновна, че той се изнесе? Аз ли съм виновна, че спря да ме обича? Аз ли съм виновна, че вече си има друга и изобщо не осъзнава какво е семейство? Аз ли съм виновна, че преживях катастрофа? Може би и не аз съм предизвикала. Аз ли съм причината да съм цялата в обриви? Така ли? Тая е луда. Но знаеш ли кое е най-интересното? Колкото повече ти се вбесявах, толкова повече налитах като муха на мед на всяко клипче, събитие, участие. Аз те слушах и слушах и слушах. Всяка книга, която споменеше, беше прочетена. Всеки човек, който споменеше, го изследвах и взимах нещо за мен. Просто не можех да спра. Неразбираемо за мен, ти натискаше някакви бутони, взривяваше цялата ми женска същност и след това идваше облегчението. Всеки път. Тогава още не схващах, не разбирах. Беше инстинкт, инстинкт за оцеляване от саморазрушението и деградацията. Пушех по 3 кутии цигари на ден. Не ядях. Отслабнах с 18 кг за 2 месеца. Не спях. И така, крещейки ти в екрана на лаптопа, аз бавно и полека започнах да осъзнавам, че да. Аз и предизвиках катастрофата. Да. Аз направих така, че съпругът ми да спре да ме обича и цени, защото аз отдавна бях забравила коя съм и отдавна момичето, в което той се влюби, не съществуваше. Аз не просто бях спряла да се обичам и ценя. Аз се бях превърнала в блед спомен за самата себе си. И да, обривите ми пак са мое дело, щом няма никаква медицинска причина за тях. Не знам дали и кога е било просветлението, но няма да забравя щастието, което изпитах, когато наистина осъзнах, защото ти го повтаряш често, но когато наистина стигна до болния ми мозък, мисълта, че щом съм могла да сътворя цялата тази гадост, то аз наистина имам силата, мощта и ресурсите да сътворя живота, който искам. И така аз се хванах за протегнатата ти ръка и тръгнах по пътя си с теб, но вече осъзнато. Сега не само те слушам, но и чувам. Минавам през съпротивлението, минавам през пускането, минавам през контрола, минавам през любовта и приемането. Най-трудно ми беше да приема. Сега животът ми е всичко друго, но не и празен. Равносметката ми за тази година е
Отношенията ми с мама и тати, не съм ги наричала така повече от 30 години, са прекрасни. Отношенията ми с децата ми са прекрасни. Имам работа, която не е моята, но си я харесвам и за момента ме удовлетворява. Събуждам се сутрин с усмивка и си пея. Харесвам всичко във външния си вид и не искам да променям нищо. Харесвам даже късата си подстрижка. Нищо, че според доста хора не е женствена. Спортувам, медитирам, грижа се за храната си. И да, не е само здравословна, но... Но и да ми е вкусна. Ограничих приятелския си кръг до минимум и съм окей с това. Това е това, че телефонът ми мълчи, го приемам като дар на спокойствие, а не, че съм безполезна. Сама съм, но не съм самотна, а свободна. Ценя всичко, което ми се случва и гледам на ситуациите като на дар или урок, а не като на награда и наказание. Аз съм там, където съм и това е достатъчно. Аз съм там, където съм и всичко е наред. Абрахам. Бях го чела и преди теб, но го осмислих след теб. Все повече хора виждат промяната и някои ме питат как се измъкна. А аз отговарям. Милена Голева. Ха-ха, и знаеш ли, от реакциите им към теб, аз знам дали този човек е готов да тръгне по пътя си или още не. И моят единствен съвет, който си позволяваме, знам. Просто ако можеш, не спирай да я гледаш. Нищо, че те провокира. Та, мила моя Миленка, благодаря ти за това, че ме дразниш. За това, че ме провокираш. За това, че винаги намираш някой скрит бутон, който да взривиш в мен, за да стана още по-добра версия на самата себе си. Благодаря ти, че ме научи да го живея този живот, да го ценя, да се радвам на малките неща и да мечтая за големите. Благодаря ти, че ме запозна с огромната сила и мощ, която имам в мен. Благодаря ти, че ме накара да повярвам в мен. Благодаря ти, че промени живота ми и той е все по-прекрасен. Благодаря ти, че сега вярата ми е по-силна от страховете ми. Благодаря ти, че ме научи да взимам решения от позицията на вяра, а не на страх. Благодаря и на мен. Благодаря ти и за това, че ме научи да виждам и ценя постиженията си. С обич и признателност, Ирена. Сигурно ме усети през колко много емоционални състояния преминах, точно както това прекрасно момиче Ирена пише, че съм я накарала да мине през цялата емоционална палитра. И то е защото съм безкрайно благодарна и щастлива, защото такива писма аз получавам много и всяко едно от тях винаги ми напомня: Миленка, не спирай това, което правиш. Защо минаха толкова много емоционални състояния през мен ли? Аз съм емоционален човек. Аз съм много чувствителен човек. И когато ти говоря, когато ти разказвам за някакви неща, знам, че повечето хора са ме хванали и ме усещат. Аз не ти говоря за тези неща от трибуната на някой мега съвършен човек. Въпреки, че живота ми е много близко до съвършенството и става все по-съвършен в момента. Но ако правя всичко това, ако си правя труда да правя всичко това,
ако набирам все повече сила, за да устоявам на всичкото това дразнене във вас, което аз усещам, защото аз съм мега чувствителен човек и тази моя супер сензитивност, чувствителност и емпатия е това, което ми дава възможността да умея да обяснявам сложни процеси, сложни неща, сложни явления в Вселената, науката за вибрациите, както обичам да я наричам, на език, който да бъде разбираем за повечето хора. Не е нужно да бъде разбираем за всеки. И точно тази моя чувствителност ми позволява да разбирам през какво преминаваш и какво е нужно да ти подам в точния момент. Както винаги ми пишете, аз получавам стотици, десетки, хиляди писма. И както винаги ми пишете, че винаги всичко натиска точните бутони в точния момент. И това не е случайно. И това го дължа на моята мега чувствителност. Но тази чувствителност също така ми дава възможността да улавям и цялото това дразнене, когато ми се дразнете. И аз намирам сили в себе си да устоявам на вашето дразнение към мен понякога. То е малко, то е в сравнение с след това големите резултати, то е нищо, но въпреки всичко. Не е лесно, когато си мега чувствителен и когато улавяш неща и процеси буквално в пространството, невидими за повечето хора, не е лесно да можеш да устоиш на негодованието, понякога на чистия хейт, понякога на тоталното отрицание на някакви хора, които още не могат да ловят и да хванат нещата, за които говоря. Аз съм свикнала. Това ми се случва още от малка. Има хора, на които години им трябват, за да хванат, за да кликнат, за да усетят нещо, което съм казвала преди 5, 10, 15, 20 години. Аз съм свикнала с това. Свикнала съм да нося този товар. И знам, че много малко хора си дават сметка за това, но знам, че хората, които са ми много близки на сърцето и които ме усещате, знам, че много добре го улавяте някъде по невидимите така нишки, които ни свързват в пространството. И ако устоявам на всичко това и продължавам да правя всичко това, което правя за теб и за всички нас, то е. Защото аз, прекрасно и слънчево същество, не съм родена със съвършения си начин на живот и с щастливата си усмивка. Защото за да мога да те водя по този път и да ти давам точните неща, от които знам, че имаш нужда в точния момент, то е защото аз съм минала през тези неща, може би стократно по-тежко. И ако нося отговорността и на плещите си всичките тези мрънкания, всичките тези, защото аз ги чувам, аз ги усещам много често, то е само заради едно единствено нещо. Защото пътя, който минах аз, беше много дълъг. И защото искам за теб, искам за всички вас, искам за всички нас едно единствено нещо. Да направя този път малко по-кратък и малко по-лек. Пътя е не лек, аз знам това. Много добре го знам. И много често има хора, които ме обвиняват и ми казват: лесно ти е на тебе да говориш тези красиви думи от позицията на това, че животът ти е прекрасен. Той е такъв, какъвто е. И той наистина е прекрасен. Да, живота ми наистина е прекрасен. Знам, че това дразни много хора. Но той е такъв благодарение на всички неща, които споделям с теб. На всички неща, които съм открила. На всички неща, през които аз лично съм преминала, с които ми се е налагало да се боря, да търся отговори, да търся решения, да намирам буквално в копасено игличката на решението и да се хвана за тази сламчица и да издрапам и да продължа напред. През всички неща, през които вие сте минали, съм минала и аз. И пътя ми е бил много труден и много тежък. И това писмо ме разчувства толкова много и това е нещо като изповед, която правя пред теб, защото познавам много добре тази болка. Познавам усещането да няма за чия ръка да се захванеш,
да няма чия рамо да усетиш и да усещаш, че си сам в една супер, мега, хипер неравностойна битка. Тогава съм се хващала за сламчицата на знанието, на науката за вибрациите. Медитациите, които правя, аз съм ги правила за себе си. Затова са толкова добри, затова толкова много работят, защото са базирани на толкова много търсения, на толкова много болка, на толкова много неуспехи, падания, препъвания, предателства. Всичко, което правя в момента, защото аз мога да живея прекрасния си живот и да не се занимавам с това, което се занимавам. Но знам, че си струва заради всяко такова писмо, което получавам. И това, което мога да ти кажа, е, че си заслужава. Че си струва. Всяка стъпка, всяка болка да паднеш, да изпиташ болката, струва си след това през болката да се изправиш и да си дадеш нов шанс. Да се прегърнеш сам себе си, защото няма кой да те прегърне. Да потупаш сам себе си по рамото и да се поздравиш, защото няма кой друг да го направи. И да се наградиш с някакви малки дребни неща, тогава когато е нямало кой да го направи. Аз познавам това толкова добре и никога няма да го забравя. Не защото не съм прекъснала връзката си и не съм го прерязала, а защото искам да помня част от него, защото то ми помага да продължавам да помагам и да раздавам. И всички тези неща, през които съм преминавала някога в годините, толкова много съм се молила, толкова много съм купняла да има една Милена Голева до мен, макар и виртуално, която да ми подаде ръка, която в точния момент да ми даде точното нещо, което да ми даде облекчение, което да ми даде нова надежда, нова светлинка да ми прокара в тъмнината и аз да се хвана за тази светлинка и да продължа напред. Аз бях сама. Наистина бях сама. И сега си струва заради всички нас, заради теб, всичко това, което правя. Защото знам как в тъмни моменти, знам как през тази трудна година, знам колко много кликаха нещата, които правих, нещата, които ти казвах. И знаеш ли, въпреки че дълги години бях с моите си хора в йога студията ни, на семинарите тета-тет, в очи в очи, въпреки че тази година и на мен ми отне тази привилегия и това удоволствие да бъдем заедно, въпреки всичко, аз ви чувствам много по-близки, отколкото някога преди. Аз усещам как хората, с които вибрираме в една частота, ние сме много по-близки и много повече ценим това да бъдем заедно. И никога не съм била по-близо до теб, отколкото именно сега, през тази година. Дори онлайн йога студиото ни, което беше леко колебливо начинание, дори за самата мен преди една цяла година, когато го стартирах. Дори там си давам сметка, че никога не съм била по-близо до теб. Защото сега съм до теб във всеки един ден от годината. Без значение дали е лято, дали са делници, дали са празници, аз съм там с теб, с точната практика, с точната медитация. В твоя хол, когато пожелаеш да ме поканиш, аз съм винаги там до теб. Ето това е вълшебството на всичко това, което правим заедно. И знам, че то винаги става все по-хубаво и все по-хубаво. Точно както Ирена описва в нейното писмо книга, както го нарича тя. Да, получи се като изповед. Нямах предвид да бъде такова. Исках просто да споделя нещо много важно. Знам, че на много хора им е по-леко да ме поемат и да ме преглътнат, като си мислят, да, лесно е на нея, защото всичко е наред. Дори си нямате на идея през какво съм минала.
И няма и нужда да имате идея. Въпрос е, че може да вземеш плодовете, есенцията на моето бъхтане дълги, дълги, дълги години наред. И това, което наистина искаме. Не да нямаш препятствия. Защото препятствията са това, което ни изграждат. Препятствията са това, което буквално ни удря по главите и ни дава това осъзнаване, от което имаме нужда. Препятствията са важна част. И ние винаги ще имаме някакви препятствия, които да ни карат да ставаме все по-добра своя версия. Без тях ние бихме спали зимен сън безкраен. И много хора спят този безкраен зимен сън и те имат това право да спят безкрайния си зимен сън. Препятствия ще имаме, но ако мога и вярвам, че мога, имам тази способност, имам тези умения, имам тази връзка и този канал, който ми позволява да го правя. Ако мога и вярвам, че го правя, да скъся пътя ти и малко да го облегча, най-малкото да усещаш, че не си сама, сме много като теб. Такива светещи в тъмнината, такива неразбрани в мрак, такива предавани, когато най-много сме имали нужда от подкрепа и приятелско рамо и ръка. Да знаеш, че аз съм там. Да знаеш, че не съм само аз. Да знаеш, че ние сме едно прекрасно, прекрасно семейство. Това, че е виртуално, няма никакво значение, защото живота се променя. Да, така е. И все повече, макар и виртуално, ще ценим истински важните хора и все повече ще избираме кои са хората, които да пускаме в нашето пространство, независимо дали то е материалното ни пространство или виртуалното ни пространство. И в тази луда, откачена енергия, в която се намираме, все повече ще намираме сили да отсяваме плявата от зърното, да ценим истинските и важните неща и да помним и да държим близо до сърцето си хората, които са били истински важни и ценни за нас. Това е прекрасно и слънчево същество. Много съм благодарна на Ирена за това толкова откровено писмо. Знам, че дразня, знам, че провокирам, знам, че натискам бутони, знам, че понякога бъркам в рани. Винаги обаче го правя само и единствено с една единствена цел – да започна процеса на лечение. Понякога, докато лекуваш, докато вадиш куршума от раната, докато зашиваш засегнатото място, е много болезнено. Познавам този процес. Но това се случва само, за да започне лечебния процес след това. Усещам как все повече хора ме усещат, разбират ме адекватно. Не се сърдя на тези, които ме подценяват и си мислят, че да, тя просто си седи в едно красиво пространство, облечена в хубавите си дрехи, всичко е наред. Да, така е. Аз живея в прекрасен дом. Аз имам прекрасно семейство. Аз се занимавам с това, което истински обожавам да правя. Наистина живота ми е все по-прекрасен. Аз медитирам. Аз практикувам йога. За първи път от една година аз имам привилегията да практикувам йога с Милена Голева. Разбираш ли какво е дори за мен онлайн йога студиото ни, медитациите ни? Защото аз самата ги практикувам. Защото те се грижат и за самата мен дори и в този момент. Да, живота ми е като в приказка. Наистина е така. Не защото е съвършен, а защото е все по-приказан и все по-прекрасен. Благодарение на всички тези неща, с които споделям и с теб. Да, така е, но аз съм стигнала до тук благодарение на всички тези неща, които ти разказвам на теб. И когато едно такова момиче, което ме е срещнало преди само 3 години, ми разкаже за целия този емоционален път, всичките тези нюанси, през които е преминало, дъното, до която е било стигнало и буквално е копаело дъното с голи ръце, аз също съм била там. И когато сега ми разказва как наистина цени живота си, как наистина се е научила да се грижи за себе си,
и как се събужда и пее и се усмихва, ми напомня за мен, за пътя, който извървях и аз, за пътя, по който продължавам да вървя. Аз не съм арогантно същество, което си мисли, че няма какво повече нататък. Напротив, всичко най-хубаво ми предстои. Но пътя и всяка извървяна крачка от него наистина си струва. Наистина си струва. И още как. Аз съм човек, който безкрайно много се забавлява. Аз всяка сутрин танцувам, не защото това е някаква практика, която аз трябва да правя, а защото аз обожавам да танцувам. Аз обожавам музиката, обожавам всеки път, когато аз съм меломан, слушам адски много музика. Много музика минава през мен, това е част от работата ми, за да мога да подбирам точните неща и в онлайн йога студиото, и за медитациите, и така нататък, всичко, което правя. Аз съм човек, който истински се научи да се грижи за себе си. И малките неща, които правя всеки ден за мен, са безценни и ми дават това истинско усещане за пълноценния ми начин на живот, който имам в момента, като точно това момиче, Иренка, което ми писа. Благодаря на всички вас. Благодаря на теб, защото всички тези писма, всички тези сърчица, които ми изпращате, всички тези коментари, прекрасни благодарности, които ми изпращате. Едва ли има човек в България, който да е чул повече пъти думата благодаря. Благодаря ви за благодарностите, защото това са нещата, които ми показват, че всичко това, което правя, има смисъл за теб и за вас и за нас. Много обичам нас. Много обичам нас. За това, че сме се намерили, за това, че живеем в едно и също време, за това, че в това време намираме сили да се борим с едни и същи трудности. Не е лесен живота, не е лесен, но е прекрасен и става все по-лесен и става все по-прекрасен, защото е осъзнат. Нямам думи да изкажа благодарността си. И на това писмо, книга, както го нарича Иренка, и на всички писма, които ми изпращате, и всеки път, когато се обаждате на моя екип, асистентката ми, когато и предавате своите благодарности, и всеки път, когато пишете под моите клипчета, снимки, послания, които ви изпращам, всеки път, когато ме срещнете на улицата, благодаря за обичта, която ми изпращате. Това е безценно нещо за мен. Това е нещото, което ми помага, въпреки, че не винаги ми е лесно да продължавам напред. Заедно с вас, крачка по крачка, ръка за ръка, да вървим по този път. И всеки да открива своя собствен път. Защото аз не желая вие да вървите по моя път. Аз желая да помагам всеки да открива своя път. Всеки да върви по своята индивидуална пътека. Всеки да разкрива пред себе си своята индивидуална пътека и да следва своята лична легенда. Благодаря ви, благодаря ти, благодаря си, благодаря ни. Защото когато сме заедно, живота наистина става все по-прекрасен. Благодаря ти, че въпреки понякога, когато натискам бутон, който е болезнен за теб, ми се доверяваш и продължаваш да изследваш. Благодаря ви, благодаря ни, благодаря ти, благодаря си. Животът е прекрасен. Продължаваме заедно напред и нагоре. Благодаря, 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 благодаря. Всеки път, когато казвам благодаря, това излиза не от устата, а от сърцето и от душата ми, от дъното на сърчицето и на душата ми, и аз вярвам, че го усещаш. Благодаря, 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 благодаря. Животът е прекрасен. Продължаваме напред. Продължаваме. До скоро. Чао, чао.